Molte novi Mattel Figure Ultimate Definite Moment 2 Microbaria Undertaker Macho Man Warrior I една фигурка на не на гробаря, а на Хълк Хоган. Ето е. Хълк Хоган. Това е за сега, чакам още фигури. Като дойдат, ще ви ги покажа. Аз обичам България. Всеки петък успайте, че през само по-нова телевизия.